Който звънне, не яде форнета. Да, по-бързо. Звънна ли? Топ! Айде! Айде, звънни. О, имам да избирам. Айде, избирай си. Шоколадче. Охо. Гледай го ста. Охо. Аз звънни пак, бе. Я ти звънни. Да види аз. Айде, рун 2. Следващото 3 форнети. Не! Печели всичките. Айде. Сега те разпах. За малко. Цъкнете ли, бе? Удари го! Yes! Айде, черпи. Айде, лека. Айде, черпи. Айде, вземи си. вземи си нас шоколад. Айде!